Сега натиснах. Почва да... едно червено? Шава мига една червена точка. Напред. Сни ли са така екрана малко? Малко. Добре. Значи е така са... Не, гледам да ни ти режа краката, че татко ме навиквал някога за... Е така са идва тревата. Нали, както казахме. Да си... В тази посока. С такова грибалце. Ето. Ето. Снимаш, нали? Звук... Звук има. Иначе... После насам. Така. Ето. Това трябва да се прави всяка година, поне по 2 пъти. След това се лобира. Ето. Виждаш от 1 квадратен метър колко изкарахме. И така цял ден с такова гребалце за 8 лева и 4 стинки. Или ако ви писне, може ви писне, отивате и палите една такава машина. Сега ще изложим с паленето. 5 пъти трябва да напомпа, нали? Да, паленето иска червеното спира. И тази сухата трева, всякъде е тук от 5-6 години не съм е събирал. После, понеже не имам кош, само е така, хоп, и си я събираме и си я изгружаме. Ето. Голям кеф. Ето. Кой не му харесва, живи и здрави. Гаси.